Уважаеми дами и господа, тъй като са лъгали изключително много ми правят проблем, не се пресняйте, аз не искам да ме... Всички служители от 2016 година давам показания, че нямат право да ме послушат противозаконно от войното от полицията, от Брюксел, защото всички се смеят. Така, като го разпространите това нещо, ще бъдете уволнени. И няма да имате право на достъп на бойно оръжие. Това е. И сте лъгали международно от 2008 година, било неудобно за една такса. Чуещи имена и останалите ще ги премахна, дори тези, които са роднини, защото нямате право да се бъркате в личния живот. Имате още 6 месеца. Така. Относно това, което съм казал, това е дето вратите диктовки, психологически ВМА-то ще бъдат разследвани, не в ребонсите, останалите от частния сектор за цяла България с вашите съюзници от чужбина, как сте лъгали. Това е. Започват. Аз почвам образователно, обаче, за тези, които... Знаете ли какви са списъци? Да нямаш работа, да не можеш да се развиваш свободно, без да правиш проблем, платени сте всички и да нямам пари. Не вългиш да правите проблем без нужда. Точка. Една година имате от мене или 5 години. Точка. Това е международно. Сега. Относно навлизите по области и в Добричи, Сочи, образователната система, бивш съм вече, обаче за кариера, за работа, крайно. Каквито имена искате да се изпрете ръчички? Това е. Няма ми номера. Така. 112.5. 911 Нюрок. Знаете ли какъв съм в кръв, защото съм, съм такъв? Така. 112.5 трилион на долара. Ще проследявате това нещо. Плюс да е по-лесно. Във втория списък, така, аз съм първият, който бях го изчислил, са 225, като ги събирам числата на 100, ги събирам числата плюс 150. Защо? Свързано е с първото и второ. Или сложно изчисление за 375 трилиона долара. Така. Относно първото изчисление 33.437 милиарда долара и 500, така, до 396 съм чист. Е. Означава, че съм хванал бившите и бившите военни, бившите, които знаят това, което аз знам, и нямате право да ме питате с останалите, което означава, че сте лъгали много. Означава, че сте бедни и се оставате такива. Не може да обслужвате тези, които са лъгали в образователната система, в частен сектор и така нататък. Така, относно IQ-то ми по 2, дели на 2 се умножава по 2. И по този начин се е получила разликата. Сега, относно импресиите, което е доста импресиите, 100 импресии за един видеоклип, 29,87 долара, го умножавам по 25, че съм точен, и стават какво? 746 долара, без 75 цента, просто изчиствам числото. В началото бях го направил за 20 години, сега съм го променил по начин, по който съм го направил за 31 години, по 12 месеца, 372 месеца. Така, това са 2 долара, защото са дели числото, и 1 цент, което означава, че е нормално. Втората част, то е 5 от 5, защото малко объркано ме смятането в момента, четвърта отзад напред, 372 долара, като се променя числото. Числото се променя от 5 фамилии, или по-точно стигнал съм до 7 фамилия. Променя се до 7 по-точно. В смисъл, да, пръста виждате от ляво и дясно. Ни ляво, ни дясно. В смисъл означава не е политика. Разбирате ли? Но в политиката има устав по политически партии. Това е безпартийно. Така, това е частен сектор. Тъй като отзад напред, и тук са 7 части, 372 трилиона долара, число, което е свързано спрямо 3, само секунда, е свързано спрямо делението на 125. Нали така? Само да го чета дали е правилно. Така излиза 8 долара и колко? Махам по принцип и те колко са? 2 цента или 3 цента ги махам, стават 8 долара. Това е 4. Другото нещо, което искам да коментирам по принцип, хората, които не знаят нещо, следващото видео.